Максим Гишев и съм с второто издание на Предизвикам те да направиш това. При мен ще гостува задата Криско. Кристо. Постави! Нищо, гасим пожари и правим предизвикателства. То няма нищо лошо, ама аз ги палим тия пожари, ще ги гасиш. Ще те подпаля аз тебе. Али ево бе! И вие си получиш. Не! Как те ли ще се получиш? Баталек! Мутни бе! Баталек! Ма защо трябваше да го правиш? Ми така, връща се при правене на предизвикателства. Той никак му предизвика да си облека яки и шапка и да стоят капли с целия клип. Ето доволна. Стоян Горанов ме предизвика да кажа най-застрашващата ми тайна. Денонощно се напикавам, не казвайте на никой, гроб сте. То се напикава всяка нощ. Верно ли? Искаш ли си боя отново? Не! Аз просто си шегувах, говорех и на Лози там, не на тебе, споко, брат. На мен ли говориш, бе? Не! Отказвам се, брат. Рами сега ме предизвика да изпея някаква песен. Аз съм като изгревът, си като залеза. И невъзможно, бе. Криско, хареса ли ти? Горе-долу беше, но не можа ли нещо от сорта? Палим, нещо такова не можа ли? Да то газим, искаш ли? Не, това си го задръж за себе си. Коста Вселев ме предизвика да излезе навън по джапанки. Доволен? Боян Чорбаджиев ме предизвика да направи с бакет чалендж с зимни дрехи.